Най-готиният фокус, който да покажеш на децата си. Трябва ти само 3 малки листчета и една химикалка. Задавате въпрос на детето. Намисли си едно име. През това време вие си пишете на листчето една стрелка. Сгъвате листчето. Все едно сега сте отгаднали името, което детето си е намислило. И го оставяте настрани. Сега казвате на детето. Кое беше името, което си намисли? То ви казва, например, Мария. Казвате, добре, сега си намисли един цвят. Докато детето си намисля цвят, вие пишете на листа името, което сте чули току-що. Детето смята, че в момента вие отгатвате цвета и сте вече готови. И накрая питате го какъв е бил цвета, който си намисли и то казва, например, жълто. Тогава вие му казвате, добре, намисли си посока, нагоре или надолу. И докато детето си мисли посока, вие си пишете естествено цвета, който току-що сте чули. Когато сте готови с третото листче, питате детето каква посока се избра и то казва, например, надолу. Сега ви остава само да отворите листчетата пред детето и да му покажете, че всъщност вие сте отгаднали неговите мисли. Започваме с листчето, на което сте написали името. Мария. Правилно. После листчето, на което сте написали цвета. Жълто. За последното листче обръщате спрямо това каква посока си е избрало детето. Тя може да сочи както надолу, така и нагоре. Това е най-готиният фокус. Опитай го с детето ти и ми напиши в коментарите дали то се е сетило как всъщност правиш магията.